известни проблеми в отбрана на домакините. И възможно сега за моряците да открият резултата. Изстрел към вратата на Кюстендил и решението тук е за наказателен удар в полза на варненци, които получават страхотна възможност да открият резултата. Още е основата на решението на Никола Попов. Без никакъв умисъл и ясната идея да спре този изстрел. И все пак варненци са страхотен шанс, който използват по най-добрия начин. И още в шестата минута сякаш правят първата крачка към това значително да улеснят своето гостуване тук в Югозапада. При първото си доближаване до вратата на съперника, футболистите на Илян Илиев се умяха да отбележат попадение, с което излизат напред в резултата. Голът дел на Уеслен Жуниор. Сценария.